Честита нова година 2026! Да се надяваме, че поне Бог ще бъде милостив с нас, българите. В годината на огнения кон змията се изхлузи и изчезна. Направила бе доста поразии, вълнения, беди, бури, стихии. С мен започна още месец май. Обви ме и пристегна ме до болка. Държа ме до последно. Гонка направи и той, огнения кон. За него да гори все без закон. И нищо, че змия съм в хороскопа, и нищо, че в Сатурнова съм дупка, успях така да се изхлузя. Опа, спасих се, оцелях. Не станах мръвка. Доволна, силна, тръгнах по нов път. Каква борба бе на живот и смърт. Сега раните си ближа, с болката си моя, на народа, който и на Бог Исуса грижа, на българите и човешка рода. В годината на огнения кон с надежда, вяра и любов заспивам. С теб събуждам се в изгрев нов, щастлива и блаженна, не унивам.